Здравейте, разговаряме с Калян Георгиев, вратаря на тима на Скрил, които днес излизат в битка с DreamX от IT Championship. Разкажи ни какво очакваш от тази среща с DreamX? Ами, те са познат отбор за нас. Миналата година играхме, може би ще ви излъжа, резултатът беше около 3 на 1 или 4 на 2, нещо такова ми се върти в главата. Победихме ги, надявам се днес отново да ги победиме. Варда добре и колкото повече голове, толкова повече. Страхотно. Добре, разкажи ни малко повече и за самия отбор, разбира се и за себе си. Ами, Скрил, аз колко знам, те участват в IT лигата още от създаването на IT лигата. Били са първия шампион на IT лигата. Това, нали, не съм 100% сигурен, но мисля, че е така. Аз лично създавам от 2 години в отбора на Скрил. Преди това състезах за MM Solutions MMS. И това е в общи линии. Като цяло занимава ли се с футбол детските си години, юношеските? Да, юношеските години, в училище, за училищни отбори. И след това продължих с MM Solutions, там с много добре си аз бях. Следващата фирма Скрил и те имат IT отбор, отбор, който играе в IT лигата. И така. Не се отдалиш от футбола, се надава? Ми не, да, даже много го обичам. Започнах дори жена ми да водя на стадиона. Бяхме на емоционалното дерби с тяло Лудогорец. Успех им желая, да много бият. Мисля да взема пълния пакет за мачовете, да ходя да ги гледам. Страхотно, наистина истински фен. Да, да. На отгоре ти си по принцип или имаш друг отбор? По принцип български футбол не гледам. Фен съм на Арсенал от Англия. Просто отгоре ти слави България и за мен всеки, който слави България, трябва да се уважава и точно заради това мисля да отида да гледам мачовете. Радвам се искрено. И така. Подкрепям наистина думите ти, трябва да подкрепяме българския футбол. И не само в такива мачове с Реал Мадрид и Ливърпул, а и такива като с тяло. Да, да, с тяло. Стадиона беше прилично пълен. Трябва да ви кажа, че емоцията беше неописуема. Виковете, изобщо скандирането на името на Моци. Никой не очакваше това да се случи, след като той застана на вратата. За мен е Вал Стоянов е най-добрият вратар в България в момента. Надявам се и за бъдеще, така. Радвам се много, че Моци успя да ги класира за шампионска лига. Споменай тима на Арсенал, какво мислиш за старта на сезона на артилеристите? Ами, слабичко, без поражение, но искам да виждам отбора да играе по-динамично, да вкарват повече голове. Искам се Жиру малко по-добре да играе, да не спира топката като го удря по крака. И това е в общи линии. Окей, стискаме палци тогава на тима на Арсенала, разбира се, стискаме палци на тима на Скрил, днес в битката с DreamX и като цяло шампионата. И защо през следващата ни среща да не ви видим в Премьер Лиг? Имате ли такива цели? Ами, ние играем за удоволствие. Истината е, че много рядко можем да съберем отбора, който искаме да виждаме на терена и да играем много силно. Имаме потенциал, но играеме каквото стане. Надявам се поне този път в тази група да вземем трето място. Миналата година го изпуснахме. Това е моята надежда. Дано поне да станем трети тази година. Въпреки че на старта много лошо. От 2 на 0 ни обърнах 3 на 2. Давахме всичко от себе си, но така се получава някакъв път в футбола. Така е, който не е играл футбол, не е губил. Да, да. Окей, пожелаваме успех тогава на тима на Скрил и на теб на вратарския пост. Дано имаш суха мрежа днес и успех в шампионата и дано постигнете целите. Мерси.